А така. Гоши да ми топат педжанки и го целива по газа. Направо в газата. Кола! Тук идва кола, я се пазете. Ето го наши пичака Гоши. Гоши, я се представи. Я кажи трите имена. Аз се казвам Гоши поне. Не бе, трите имена, трите. На колко си? На колко си? Я кажи на колко си. Как така бе? Нашо циганче, така. Тъки ми още череш. Отсерихте пак. Дай стига бе. Тук са дървото с джанките, бай Миро. Гоши, връщай се. Там, върни се. Да видим какво става, батко. Иска да е стигнал. Контейнера. Тук е направо. Цецко! Ко бе? Ето го другото циганче. Чуйте музиката. Я се пазете! Я се пази! Това беше край.